FIFA. Не знам да снимам на GTA 5 на PlayStation, тази причина, че после да се нямаше как да гледам на PlayStation. От понеделник само да кажа също. Да. Не знам как се чува, но се добре. От понеделник ще имам Elgato Game Capture и ще снимаме на любимите ми игри GTA 5, Godfall, Crysis 3 и някой от с някои игри с коли, или може само тези игри. Започваме с което не гледа не съм много популярен, започвам да играем с FIFA и приключих. Защото изтрих времето. Мисля, че пътането да взема за PlayStation да започвам да снимам. Което може би се чуете или защо не си взема 116, защото вече излезе 16. Просто тогава съм в машинго и на мен не ми харесва, няма смисъл просто да дам двойно повече пари, давате се двойно, а в 15.60 ако по-нататък може да се взема някоя друга игра, която искате да има предвид, нали, да е интересна, може да шутер, казвам на 100% стримове ще участвате такива стрима, може би нали, на мен ме е много любим, от него се запалих и той да участва в клиповете стримовете. Не. Гледах се и пожелавам даже като се прибера в Варна, защото аз съм в Варна, който не знае, съм от Варна, както и Niki Games, и сигурно ще направя един клип на всяка минути или ще напиша на
Точно към... нека да чуем сега... Сигурно към 6 9 часа по клипа. Опитах се да направя нов меню за някой на чат за GTA 5 и може ако стане ще направя клип. Ще направя едно клипче, където може да давам пари, ранковете, ако има възможност, ще ги на вашия ранг с 20-30 някъде там ранка, защото според мен няма по-долу от ранг 1000, тъй като ако искате да направите в него, нали вие ще го направите, но според мен ако си направя, всички ще ви питат модерли си, както си, такива. И затова не обичам. Така, мисля да отворя два пака. Silver пак и някакъв друг. И сега ще видим. Така, дано нещо хубаво ми се падне. Дайте предложение, който гледа този клип или другите, пишете в коментарите, нали, пишете какво да добавя, ако нещо не ви харесва или което ви харесва да продължавам да го правя. Да ми пишете преди да съм си взел играта, не знам, може би днес ще си я взема. Аз ще прегледам коментарите и като кача този клип, моля напишете ми каква игра, нали, да си купя. Може да не е FIFA 15. Например, пишете, не пишете само каква игра, например, някой може да иска Far Cry, просто пишете името на играта. И така, може FIFA, Call of Duty, Black Ops, Modern Warfare 3 и така. Надявам се клипът ви е харесал, абонирайте се, не забравяйте да харесате клипа за още клипове и чао!